Здравейте отново с нови въпроси, които сте ни изпратили. Свилен Стоилов се интересува от това дали има някакъв награден фонд за първите трима в състезанията, дали получават нещо друго, освен купите за първите трима на почетната стълбичка. Съответно тимовете и по какъв начин стоят нещата в тази посока. Значи, аз мисля, че наскоро коментирахме темата за наградните фондове в Формула 1. Не, няма никаква парична награда, която да се предоставят организаторите на победителите в Формула 1, било то екипи или пилоти или всичко останало. Организаторите така или иначе харчат страшно много пари за това да бъдат домакини на състезания. Плащат домакинска такса, плащат изключително големи средства за реклама на състезанието. Плащат един куп други разходи по организацията и приемането на формулата на дадена територия. Наградните фондове много отдавна отпаднаха от Формула 1, изобщо от автомобилния спорт, а те бяха изградени по системата на тениса. Знаете, големите турнири канят съответно всичките в топ 10, примерно. Вече тъй или иначе са поставени в основната схема и всичко останало. Формулата много отдавна не е така. Формула 1 като организация, ФОМ, сключва договори с конкретните домакини и те получават целия спорт гарантирано, че всички ще бъдат на дадено състезание, защото примерно 60-те години Ферари стачка в Италия или много е далече дадена на превара, отказват да участват в нея, което организатора губи, защото няма един от най-важните отбори. Сега това не е възможно. Просто всички имат клаузи в договорите, които ги задължават да отидат на съответното състезание. А иначе парите, които организатора е платил на ФОМ, вече се разпределят към отборите спрямо класирането в шампионата на конструкторите, нещо, за което също сме говорили. Сега вече какви договорки има даден пилот с отбора е съвсем различна тема. Много голяма част от екипите имат договори с пилотите си, дори с хората в заводите си. Според тези контракти те получават някакъв бонус, примерно за победа или за шампионска титла или нещо подобно, което обаче не е пряко свързано с някакъв награден фонд от отборите. Аз мисля, че разказахме за едно време как стояха договорите на пилотите. Сега в големите контракти почти не се отразява евентуално ли спечелване на победа, може би, но не в онази степен, в която беше в миналото. Повечето състезатели имат сравнително фиксирани контракти за целия сезон, за всичките им ангажименти, които включват спонсорски събития, участие в различни медийни прояви, които са пак пряко свързани с отбора, участие в някакви други дейности, които пак са свързани с Формула 1, което е шапката на целия спорт, и фактически ти получаваш ни конкретни пари за едно конкретно време, което отделяш и на тези съпътстващи спорта събития. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.